Днес президентът Росен Плевнелиев ще връчи поручвателния мандат за съставянето на правителството. По право първи ще получи папката лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, който обяви, че ще върне веднага мандата. От БСП твърдят, че вече са готови с състава на техния кабинет. Как ще се развие този политически сценарий и можем ли да очакваме изненади при опитите да се формира кабинет? За това ще говорим сега с политолога Момчил Дойчев. Здравейте, господин Дойчев. Една препратка към утрешния светъл празник, Деня на българската писменост и култура. На какво ниво е политическата култура у нас? Да, утре действително е един светъл български празник. Честваме наистина българската писменост, защото тя е българска и българската култура. За съжаление, наистина, изминалите дни и изборите показаха, че равнището на българската култура и респективно на българската политическа култура, меко казано, не са на това равнище, на което всички бихме желали да бъдат. Това, разбира се, има много обяснения, но за съжаление ми се струва, че целият този период на така наречения преход към демокрация, развитието на българската политическа култура, особено през последните години след 2001 година, върви надолу. Това има много обяснения, както казах. Сега ли беше кулминацията? Но сега действително беше кулминацията, защото никога до сега не сме се връщали в 90-та година, когато сякаш започваше демокрацията. Реално ние имахме отказ от формалния демократичен консенсус по време на тази изборна кампания. Спомнете си, че лидерът на една от основните партии каза, че няма да признае изборите, ако не ги спечели, и че ще свали правителството с всички средства, ако не може с избори, както и стана. Разбира се, тук трябва да имаме предвид, че тази изострена политическа кампания, наистина невиждана през последните 20 години, имаше конкретни цели. Очевидно, залогът е доста голям, за да бъдем свидетели на това как кой е залогът? Умереното... Кой е залогът? Ами залогът, според мен, е в това, че ние навлизаме в един много особен исторически момент, когато се решават много важни национални задачи и приоритети. Не става дума чисто формално, да кажем, за Шенген или за влизане в еврозоната. Или финансовата рамка за следващ програма. И финансовата рамка, но става дума действително за един по-общ такъв културен аспект, или в който се разбира, че България наистина може да тръгне по два пътя. Или да продължи към европеизирането си, демократизирането си, или да се върне назад към едни времена, на които бяхме свидетели преди 23 години. Възможно ли е вече? Разбира се, че не е възможно в същия смисъл и в същия дух. Това комунизма няма да се върне безспорно. Да бъдем постоянно поле на раздори, в крайна сметка. Но това говорене, това радикално, това екстремистско говорене, което наблюдаваме по време на изборната кампания, включително и от колеги социолози, особено, които дори това никога не е било, да агитират за определена партия в изборния ден или против някоя партия, което също е нарушение на закона. Много нарушения на закона имаше, без никакво съмнение. Разбира се, Конституционният съд трябва да си каже доколко тези нарушения на закона са повлияли на изборите. Аз мисля, че те повлияха много отрицателно именно върху политическата култура, за която започнахме разговора. И отрицателно върху... Влошава ли се тя или се подобрява? Вижте, то има изследвания, които показват, че равнището на политическата грамотност на българина е много ниско. Българинът е политически неграмотен. Защо се лансира в общественото пространство след изборите, че интелектуалната прослойка не е представена в парламента?
Ами, то си е така, защото вижте, това... Това не е ли все пак обида към хората, които са гласували и са излъчили своите... Може и така да го възприемат хората, които се смятат за представени, но ако разгледаме въпроса за представените и непредставените първо в парламента, ще видим, че сега 3/4 от българите реално не са представени в този парламент. Почти 3/4. Освен това, интелектуалната прослойка, която по принцип говори с един умерен, разумен език, език на разума, той изобщо не беше чутна по време на тази кампания. Напротив, гърмяха вувузелите на омразата, призивите към радикалност, към национализация и изобщо неща, които са свързани с едно далечно минало, което, нали, казваме, че никога няма да се върне. С това ли ще се характеризира сегашният 42-и парламент? Ами, очевидно с това ще се характеризира. Това е основата, върху която лежи... Просто ние постигнахме една патова ситуация. Да. Патова ситуация, защото аз не съм много оптимист, че в такава една ситуация ще има едно стабилно правителство, при положение, че партиите, които очевидно ще го съставят, първо имат противоположни програми, освен това... Това е доста интересно, да. Освен това, те... Единствено зад кулисите могат да правят някакви скрити договорки и в същото да се подкрепя дискретно едно правителство от една определена политическа сила, други да го подкрепят по-открито, но то няма да има легитимния кредит на доверие вследствие на тези избори, за съжаление. И лошото е действително това, че разумното говорене сякаш изчезна от политическия ландшафт, ако мога така да се изразя. Вашият коментар и анализ за случилото се на първия ден при откриването на пленарната сесия? Ами това беше едно позорно, според мен, събитие и българският народ, който се надявам, че все пък е достатъчно разумен, трябва да разбере, че не може по този начин да се прави политика в европейска България. Това е азиатско говорене. Това е просто връщане действително във времената, сякаш сме 46-та и 7-та и 48-та година, което е за мен едно действително деградация на политическото. И точно тези политически сили, които разчитат на такъв радикално, на такова радикално, такова екстремистско говорене, които се опитват да налагат със сила волята си, аз мисля, че българският народ това ще го оцени и при едни следващи избори действително ще постави на тези политици, които сега така радикално говорят, простичкия въпрос: а какво ще направите за подобряване на икономическото положение в страната? Тук искам да ви питам, между другото, бъдещият евентуален кабинет, който се спряга, вероятно министър-председател начало, който ще стане кабинета, Пламен Орешарски. Ще успее ли кабинетът Орешарски да изведе България от кризата, в която се намираме, или ще успее да се справи с политически опоненти? Вижте, тук сега има един много тънък момент. Значи, ние се намираме в една политическа криза. Проблема е ние да не преминем от политическа към социална и икономическа криза. А въпросът е в това, че именно с това радикално говорене, което се налага сега, един умерен човек като Орешарски много трудно ще може да прокара своите възгледи, включително и от собствената си партия. Значи той трябва да прави едно експертно, както се казва, програмно правителство, но по принцип програмно и експертно правителство се прави винаги поне от двете основни политически партии. Те правят голямата коалиция. Случая са ГЕРБ и коалиция за България. Това значи експертно правителство, което ще бъде надпартийно, така да. А не между малцинствените. А иначе това ще бъде реваншистко правителство, доколкото така изглежда в заявките на тези, които го съставят, тайно или явно. Разбраха ли се конфигурациите вече? Аз мисля, че за съжаление... Всъщност това не е толкова важно, това, да кажем, задкулисно. Ние много често така обръщаме прекалено внимание на това задкулисие. Безспорно то съществува. Има неща, които са от кухнята и които се крият от народа. Защото народа, ако ги разбере, никога няма да ги избере тези, които сега са в парламента, вероятно.
Те се разкриват достатъчно факти, които те се разкриват, но това не е толкова съществено. Същественото е да има едно рационално говорене, една рационална програма за излизане от кризата, която да бъде подкрепена от, действително от всички политически партии, или айде поне от двете основни. Добре, като говорим за разум, за рационално, възможно ли е ГЕРБ да подкрепят някои икономически политики на евентуалният кабинет, напълно, съставен от БСП? Напълно е възможно. Те гарантираха, че ще подкрепят такива разумни решения, които са в рамките на една приемственост и на нормалният диалог между политическите партии, който беше, казвам, разрушен по време на предизборната кампания, и се безпокоя, че този формален демократичен консенсус, който при нас е признак, за съжаление, на една фасадна демокрация, той ще бъде възстановен поне на този формален характер на демократичния консенсус, дори в рамките на тази фасадна демокрация, която има, която винаги е по-добра от един конкурентен авторитаризъм, примерно. Ако това се случи, да разбираме ли, че кабинета до някъде ще бъде по-успешен и ще има малко или много повече време, в което да разгърне и своята програма, своя потенциал, и да видим този, дори след... Тоест, да има повече време за управление, отколкото сега му се предрича до есента или кратък живот. Вижте, най-важно за икономиката е да има политическа стабилност. Независимо кой ще направи правителство, действително трябва да има политическа стабилност. Вече друг е въпрос, и това зависи от самия кабинет, действително да бъде национално отговорен, а не партизански пристрастен, и да прави политики, които са в духа именно на по-нататъчното надграждане на това, което е постигнато за тези години на промяна в България. Толкова трудност, толкова усилия. Не можем непрекъснато да контестираме политики, които преди сме вършили, и да се връщаме с години назад. Крачка напред, две назад. Това танго, до кога ще го играем? Не знам, и ние се питаме всички. Ленинско танго. Добре, вие няколко пъти споменахте, че едва ли не сме заплашени от един реваншизъм, един радикализъм на парламента. Тази светлина, се вижда. Вижда се. В тази светлина ГЕРБ, аутсайдери или опозиция ще бъдат? Не, ГЕРБ има силна позиция като опозиция. Няма да бъде аутсайдер, той ще използва до край възможностите като опозиционна сила, и виждате, че и те не се поплюват и използват същите методи, които използваха техните политически противници по време на тяхното управление. Така че просто тази така нечиста политическа игра ще се играе от всички, но действително възможностите на ГЕРБ са това, че евентуално есента, ако правителството не предложи така реформи икономически, които да подобрят икономическото положение на страната и положението на тези слоеве, които са най-засегнати от кризата, въпреки че реално погледнато ние още не сме почувствали икономическа криза, реално. Определени слоеве страдат, безспорно. Но ние сме един много черноглед народ и гледаме прекалено негативно към всичко, което се случва в страната. Имаме основания за това. Нещо положително за завършек, може ли да споменете? Да кажете. Положително, да, наистина трябва да бъдем положителни, позитивно да гледаме едно въпреки послание, всичко. Хубаво. Посланието е действително да се умеят основните политически сили да прекратят това предизборно говорене, с което продължава в този парламент, и да се заемат съвместно и заедно за решаване на насъщните проблеми на икономиката на страната. Благодаря ви. Политологът Момчил Дойчев за усилията за съставяне на новия кабинет, вероятно начало с Пламен Орешарски.